Здравейте на всички и добре дошли в Аниме Храм. Днес ще си говорим за един от главните герои в Наруто, а именно Сакура Харуно. Герой, с който много хора имат проблем поради една или друга причина. И да, нека започваме. Преди да започнем с видеото, искам да ви напомня да се абонирате за този канал и да харесате видеото, ако ви хареса. Нека започваме наистина. Предполагам, много от вас забелязаха, че казах един от главните герои в началото на видеото, но защо Сакура е главен герой и така или иначе не беше толкова добре развита, колкото бяха Наруто и Саске? Тук вече можете да кажете, че Кишимото е известна с това, че не може да пише женски герой, но факта, че тя е заедно с Наруто и заедно с Саске през по-голямата част от времето, не може да остави така, че тя да не бъде развита изобщо до степента, където хората я мразят. Но коя е Сакура Харуно, какво прави и какво не прави по време на анимето, нека разберем сега. Тя за пръв път се появява в първи епизод на Наруто като момичето, което Наруто харесва, но тя е твърде заета да харесва Саске. От тук започва целият проблем с Сакура и целият персонаж на Сакура се гради на това, че тя харесва Саске и иска да бъде с Саске и само това я интересува. Тя е родена на 28 март и в първа част е на около 12-13 и в Шипуден е между 15 и 17. Сакура владее 5 чакра трансформации, които са земя, вода, огън, ин и ян. За клана Харуно не знаем почти нищо, освен кои са родителите й, а те са Казаши Харуно, който е нейния баща, и Мебуки Харуно, която е нейната майка. Отбор 7, след като Саске бяга от селото, биват поети от трите легендарни санина, именно Цунаде, Орочимаро и Джирая. Сакура бива тренирана от Цунаде, която според много хора и според мен включително е най-силният санин. Ето и някои моменти, които могат да накарат Сакура да блесне по един или по друг начин. В момента, в който Сай, Наруто и Ямато намират Саске, тя просто седи там и не прави нищо и като цяло можеше да направи нещо, за да евентуално конвинсне Саске да се върне в селото, но тя просто седеше там и не правеше нищо, просто беше шокирана от това колко Саске се е променил през годините и колко силен е станал. И да, общо взето можеше поне да се опита да се сбие с него, колкото и да го обича, поне тя знае, че това ще е за добро на селото, защото знае, че той рано или късно ще да нападне селото в този момент. И да, като цяло не разбирам защо не се опита да каже нещо или да направи нещо тогава, просто да гледа как Наруто евентуално може да умре. В момента, в който отново търсят Саске точно преди да нападне селото, когато Саске вече има Мангекю Шарингана си, когато са на моста, нали, когато Саске се биеше с Данзо, след битката му с Данзо, той беше доста изтощен, но Сакура можеше да си съсредоточи чакрата в Юмрука, за да може да щупи моста и реално тогава можеше да блесне също така, като бъде малко по-полезна за отбор 7, но като цяло тя не направи нищо и гледаше как Наруто отново спасява деня. Това, което тя прави през по-голямата част от анимето, освен когато се заяжда с Наруто, но да, това е друга тема. В момента, в който Пейн напада Коноха, Сакура вече имаше нейните способности като медицинска нинджа, обаче и дори като нали, тайджутсу боец, но в крайна сметка тя просто седеше там и се молеше Наруто да се появи, за да спаси селото. Тя можеше да бъде много по-полезна в тази битка, ако дори се опита да предотврати някои от атаките на Пейн, като си даваше малко зор да лекува повече хора. Но да, като цяло не помогна особено много в тази битка. И да, разбирам, че евентуално е направено така, че за да може Хината да блесне и тогава нали, Наруто да се замисли дали Хината не е човек, с който той иска да има деца и така нататък. Но да, като цяло държането на Сакура през тази битка изобщо не ми хареса и можеше да е доста по-добре направено. Като се замислим от цялото това видео, можете да разберете защо толкова хора не харесват Сакура, но моят личен проблем с Сакура е, че тя няма развита предистория. И като цяло единствената и предистория, която виждаме и е Кенън, доколкото аз поне си спомням, е как е с Ино и с Хината и заедно с Ино се възхищават на Саске, колко е силен и колко е готин и така нататък. Хината просто стои отстрани. Това е единственото нещо, което поне аз си спомням като Кенън за Сакура и другите неща не са според мен особено важни. Сакура е герой, който винаги е харесвала Саске, каквото и той да направи, каквото и да не направи, колкото и лошо да е направил, няма никакво значение. За нея това е едва ли не е мъжа на нейните мечти. Аз това лично не го разбирам. И отделно от това момента, в който тя твърди, че е надминала нали, Наруто и Саске или поне ги е настигнала по сила, не се доказват по абсолютно никакъв начин.
тя играе ролята в Team 7 поне на медицинската нинджа, която дори не изпълнява ролята си като медицинска нинджа. В смисъл, Наруто успя да съживи Might Guy след 8-та порта, а Сакура просто отново седеше и не правеше нищо. Тук си да е един от главните герои, виждаме как Сакура просто през по-голямото част от времето просто седи отстрани и не прави нищо и гледа как Наруто спасява деня, или просто се възхищава на Саске колко е силен и готин. Като цяло е доста плосък герой и недостатъчно развита за главен герой. Според вас какво може да е добре да се направи за Сакура като развитие? Вече не мисля, че може да се направи нещо, но какво бихте добавили към Сакура, ако можехте? Естествено, нито един от нас не е на нивото на Кишимото, но в това отношение Кишимото не си е свършил добре работата като писател. Това беше видеото за днес, надявам се ви е харесало. Ако е така, харесайте видеото, абонирайте се с този канал и очаквайте ново видео, всяка седмица. Може и да изпускам понякога, но това е друга тема. Това беше за днес. Чао и до следващия път.